Световно известният цигулар и носител на грами Максим Венгеров се завръща в България за концерт със Софийската филхармония. На 11 февруари в зала България под диригентската палка на Найден Тодоров той ще изпълни първия концерт за цигулка на Дмитрий Шостакович. В програмата е включена и камерната симфония на руския гений. Билети на касата на зала България и в Ивентим. Концертът е част от програмата на Европейския музикален фестивал.